За мен е изключителна чест да ви посрещна с добре дошли на територията на Стандарт Профил България. Благодарим ви, че днес сте заедно с нас да споделите огромната ни радост и вълнение от откриването на новият ни завод. Ние от голямото интернационално семейство на Стандарт Профил Груп сме изключително горди от това, че успяхме за по-малко от 9 месеца да построим и да оборудваме новата ни сграда с машини и тя се превърна от една празна площ в една красива и многофункционална сграда. Нашият екип се гордее много с новият ни завод и факта, че вие тук сте днес сред нас, ни показва, че сме се справили много добре. Благодаря ви!